Добро утро от мен, уважаеми зрители. Продължавам образователната си вълна от началото на седмицата. След матурите за 12-ти клас идва моментът на избор и кандидатстване в университет. Даже всъщност в повечето случаи, ако говорим за чужбина, кандидатстването се случва месеци преди самите матури. Когато дойде този момент обаче, много хора се колебаят какъв избор да направят и как да подредят живота си така, че да са доволни всички по веригата. От баба и дядо до тях самите. Къде избират да учат представителите на новото поколение? Сега ще си говорим с Лада София Карамфилова, ученичка в Първа английска езикова гимназия. Добро утро! Добро утро! Първо да споменем, че ти си победител в Това го знам и Последният печели. Да, беше изключително вълнуващо преживяване. Естествено, много се притеснявах преди това, но това ще ми остане ужасно приятен спомен за цял живот. И Бойко Кръстанов и Лорин Горанов толкова и двамата са усмихнати, приветливи и просто беше прекрасно цялото. Има ли голямо напрежение, когато си така подложен на тест в ефир и твоите знания са? Защото то и се очаква за време да отговаряш и когато се очаква за време, много неща забравяш и ти излизат от ума. И естествено, че е притеснение, но после, когато отговориш правилно, има едно чувство за удовлетворение, което е много хубаво. А как реагираха твоите съученици? Ами те знаят, че аз много обичам такива състезания и такъв тип, така че не бяха много изненадани и не бяха толкова изненадани, че спечелих, но нали, естествено и моите противници бяха много добри, наистина беше много трудно, но всички много се радваха и аз много се радвам. Поздравявам те. Благодаря, и от мен имаш поздрави. Добре, ти си ученичка в Първа английска гимназия, аз до 10-ти клас, не знам дали знаеш, съм учила там, така че няма как да не те питам как е положението, доволна ли си от самото училище? Ами да. Ти ще кажеш да, разбира се. Да, и аз наистина съм, защото имам толкова хубави спомени там и сама, и сега новата сграда, която я направиха, е много хубава. Също е на много хубаво място. Учителите са вече, като сме 11-ти клас, сме си вече близки с повечето учители. И не е толкова стресиращо. Всички учители са много разбиращи. В самите часове е много интересно и забавно винаги. Естествено, хората там са. Там са ми всички най-добри приятели и близки хора. Аз също мога да похваля английската, уважаеми зрители. Учила съм там до 10-ти клас и когато отидох да живея в 11-ти клас в Англия, аз бях човекът, който не е от Англия, който говореше най-добър английски. Другите бяха от Германия, Франция, така че подготовката по английски е на много високо ниво. Добре, сега да се насочим към темата ни за образованието в България и в чужбина съответно. Какви са твоите наблюдения? Защото все пак ние имаме някаква разлика във възрастта, макар че се водим от едно поколение. Повече хора в момента избират да учат в България или в чужбина? За съжаление, повече хора избират в чужбина и вече, понеже най-честият разговор между хора на моята възраст е къде ще учиш. Да. Вече първият въпрос е в коя държава искаш, а вече не е какво искаш да учиш. Така че вече автоматично всички предполагат, че ще учиш в чужбина. Това е просто дефиницията. Да, оттам започваме правилото. Да, ще учиш чужбина и ако кажеш, че ще учиш в България, както аз мисля да направя, всички те гледат много лошо. И трябва да се обосноваваш, ама защо така си решил? Да, и трябва да се оправдаваш 5 минути, защо искаш в България, а не в чужбина да учиш. А кои са най-популярните дестинации за избор на висше образование в чужбина? Холандия определено, защото почти всички от моето училище и от други училища отиват в Холандия да учат. И също Германия и Италия напоследък много повече хора отиват да учат там. Но там не се ли изисква да знаеш и съответния език на държавата? Ами да, и затова в някои, примерно Бокони е много известен университет сега при моите приятели и връстници, но там не знам дали има итерански, но хората от 10-ти клас почват да се готвят за изпитите в университетите в чужбина. Добре, ако трябва да те питам да кажеш едно положително и едно отрицателно нещо на българската образователна система, и аз ще кажа едно такова и за чужбинската, за английската мога по-конкретно да говоря. Ами едно положително нещо за образователната система е, че всъщност от моите наблюдения, естествено не съм много сигурна, защото не съм виждала други, да. Съм била свидетел, но знам, че нашата образователна система в България е много по-напред от чуждите, защото един пример, ние, което учим по химия в 8-9 клас, в щатите, примерно, го учат само в тези AP класи, с които са за напреднали. Да. Часове и също учим, това наскоро ми направи впечатление, че учим английски език в повечето училища, чак от 2 клас. И почваме втори език в 5 клас, което в много малко държави мисля, че има 2 чужди езика да учиш, освен родния език, естествено. Ние всъщност имаме правило, само без английски невъзможно, но само с английски не е достатъчно. Да, и това също може да е негативно нещо, защото
в по-горните класове естествено се осложнява материала и почват да се учат много неща, на които повечето хора не им трябват. Примерно в 10-ти клас, много повечето хора в моя клас и в училище въобще не се интересуват, да кажем, от природни науки. Ние вече ги учим ужасно задълбочено. И ги учите на английски. Да, също така. Но това не е толкова проблем на английски, защото с повечето термини те са еднакви на български и английски, но все пак прекалено много се натоварват хора, които въобще не се интересуват от това и с прекалено много подробности се учат нещата. Добре, това беше и отрицателното нещо, всъщност, което каза. Аз смятам, че образователната система, така да се редуваме, в Англия положителното нещо е, че набляга на много извънкласни дейности. След малко ще те питам дали в България съответно е така и в какви участващи. И това се смята за нещо задължително. Отрицателното е, че продукта, който излиза от тяхната система, е много ограничен във времето и според мен знанията се запазват максимум до една година след завършването, което може и в България да е така. Какво е отношението към извънкласните дейности при вас? Ами в английската ужасно много се набляга на извънкласни дейности. Имаме модел на ОНЕ, което си е на български език. Имаме даже вестник на училището, Зелен домат, който е доста прочут и наистина всеки месец излиза издание и е много хубаво. Имаме клубове за всичко. Имаме клуб по шах, имаме клуб по дебати, от клуба по дебати. Имаме много печеливши в национални европейски състезания. Имаме клуб по шах, даже кулинарен клуб. Но може би най-любимия ми клуб в английската е клуба МЕП, което е модел Европейски парламент. И това с две думи е симулация на писане на резолюция в Европейския парламент и от училището се избират, минава се през кастинг и се избират най-добрите дебатьори и отиваме в чужбина, където от всяка държава има делегация и там сме по комитети и пишем резолюция и след това трябва да дебатираме и да я защитим. И до сега сме били в Румъния и Унгария на такава модулация и сега ни очаква такава модулация в Прага есента. Ами, успех ви пожелавам. Благодаря. На финала на разговора няма как да не те попитам. Просто матурите е много голяма тема, ниски резултати, 3,93 среден успех, всички изключително много се възмущават. Какво е твоето мнение, на какво се дължи това и какво виждаш ти? Да, ами според мен, ако не са деца, но ако на зрелостниците си бяха направили тази матура вкъщи, чаха да се справят много по-добре, защото според мен от стрес толкова много се понижават резултатите, защото аз откакто съм четвърти клас ми се говори за тази матура в 12-ти клас. И постоянно ти се казва за тази матура в 12-ти клас и той е такъв стрес, наистина по-голям стрес от матурата в 7-ми клас. Да. И всички смятат, че живота ти зависи от тази матура. До някаква степен, да. Така е, да, за университет, но излиза, че това е някакво наистина страшно съдбовно събитие. А то всъщност естествено много е важно, но все пак материалът е съобразен с цяла България. Не са някакви чак толкова сложни неща, но според мен стреса наистина много голяма роля играе. Пожелавам ти късмет на твоите матури, когато дойде времето за тях.